Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Маринов, уважаеми госпожо Лазарова, уважаеми госпожи и господа. Информационната кампания на Министерството на земеделието и храните, която днес се провежда във Враца и участва в правителствената политика, целенасочена към ефективен диалог между държавата и активните земеделски стопани, които могат да получат подпомагане по линията на директните плащания. Представянето на мерките и възникнатите въпроси ще конкретизират реда за кандидатстване, условията, които трябва да се спазват и дейностите, които ще се изпълняват. Уважаеми госпожи и господа, радвам се да представя господин Васил Грудев, заместник-министър на земеделието и храните, господин Николай Маринов, директор на Главна дирекция земеделие и регионална политика и експертите в Министерство на земеделието и храните, господин Симон Кузманов и господин Кирил Стоян. Благодаря за възможността, предоставена от Министерство на земеделието и храните, нашите земеделски производители да бъдат информирани по програмата за развитие на селските райони. Лично нашия екип. Благодаря, че проектите в Северо-Западна България ще получат допълнителни точки, за което вие ще дадете яснота на днешния семинар. За мен е чест да ви предоставя думата. Благодаря ви. Уважаема госпожо местноуправител, уважаеми дами и господа, скъпи земеделски стопани и приятели. За мен първо удоволствие да бъда сред вас. Знаете, Министерство на земеделието предприе активни стъпки на кампания, която ми наричаме Министерството да слезе при хората, тъй като Министерство на земеделието трябва да обслужва земеделските стопани и земеделските производители, а не обратно. Кампанията, която стартираме в момента, е свързана с това да ви представим новите моменти на общата селскостопанска политика, която се прилага за втори път в България, за втори 7 годишен период. Като говорим за обща селскостопанска политика, говорим основно за двата стълба, директните плащания на площ и програмата за развитие на селските райони. Директните плащания на площ са познати, за, сигурен съм, за всеки един от вас в тази зала. Подготвихме така едни кратки, но доста полезни, смея да твърдя, инструкции и книжки, които надявам се са ви раздадени вече, с които ще можете да се запознаете и в къщи, които са описани най-схематично новите моменти за прилагане на директните плащания на площ. Кампанията стартира на 4 март. И на работи. Стартира на 4 март до 9 юни. Всички вие ще имате възможност да очертаете вашите площи. Като казвам 9 юни, искрената ми молба е до началото на месец май, всеки един от вас да е очертал площите си. Знаете, тази година въведохме доста нови схеми и мерки за подпомагане, които са резултат на възможностите, дадени от новия регламент и новата политика. Не е клише твърдението, че по време на следващия, настоящия 7-годишен период приоритетните сектори, така както са заложени и в стратегията за развитие на страната до 2020 година, и ангажиментите, които сме поели като политически аспект в сектор земеделие, са свързани с едно допълнително подпомагане на чувствителните интензивни сектори, които са животновътство, подпомагане на производителите на плодове, зеленчуци, трайни насаждения. Като тези думи от настоящия момент спират да бъдат само празни воли, красиви приказки и обещания, са материализирани в схемите за подпомагане. Колегите в екипа на Министерство на земеделието, който също участва много дейно и активно в презентацията на новите схеми, ще започне една детайлна, едно детайлно представяне на всеки един от новите моменти, тъй че в рамките на днешния ден да може да се отговори на всички ваши въпроси. Тук колегите искам да ви уверя, че няма да си тръгнат от залата, докато не се отговори на всички въпроси.
Нека обаче да поставя едно уточнение. Ако въпросът касае личен казус, нека те да бъдат дискутирани, съответно отвън в коридора, да не занимаваме цялата аудитория. Всички въпроси, касаещи прилагането на схемите през тази година, следва да бъдат изчистени тук на места и докато не се получи отговор на последния въпрос, екипа на Министерство на земеделието няма да се тръгне от зала. Директни плащания. Знаете, най-базовото така ново и смея да кажа революционно изискване правото основание за ползване на площ. Дойде момента, в който без право на ползване няма да има право на получаване на субсидия. Доста трудности срещнахме тази година в въвеждането му и продължаваме да ги срещаме, защото липсваше подходящия софтуер. Той продължава да липсва. В момента решенията, които са взети, те са направени тъй, че кампанията не може да функционира адекватно, но без да се прави изключение от правното основание на ползване. Тази година ще е много трудно, наясно сме, и за вас ще е изключително трудно, и за администрацията ще е трудно. Но веднъж като преодолеем този първоначален проблем до 2020 година, аз ви гарантирам, че това е първата стъпка за въвеждане на ред в земеползването в страната. Няма друга правилна стъпка, освен тази право на подпомагане да имат единствено само тези земеделски стопани, които имат съответното право на ползване на земята. И освен всичко друго, са и активни земеделски стопани. Няма да споменавам пред вас изкривяванията, които се получиха по време на първия 7-годишен програмен период за директните плащания. След малко ще ми бъдат представени мерките, които сме взели и в промяната на закона за собствеността и ползването на земеделски земи. Именно с тази насоченост да се даде приоритет на истинските животновъди при отдаването и ползването на пасищата от държавния и общински поземлен фонд. Това ще отнеме 2 години, този период, защото в момента поставяме базите. В края на тази година дори да има опити за заявяване и получаване на субсидии, казвам опити за заявяване и получаване на субсидии от всички вие ги знаете, хора, които нямат животни, взели се по един или друг начин за стопанисване пасища от общинския поземлен фонд. Те тази година няма как да бъдат заявявани като пасища без необходимия минимум брой животни с минимална гъстота. Да, наясно съм, че в момента има изкушение тези пасища да бъдат заявявани като ливади. Но ще стигнем и до там, ще ви презентираме критериите за допустимост, на които трябва да отговарят тези ливади, за да получат евентуално субсидиране. За да може да затворим цялата визия на подпомагането в сектор земеделие и да го направим една идея по-справедлива. Дай Боже да успеем, но тази година е първата стъпка в тази насока. Втори основен аспект, който искам да засегна пред вас, е предстоящото стартиране на програмата за развитие на селските райони. Няма да се спирам в политически коментари за забавянето на цялата програма, не е това въпроса. В началото на месец април, може би около 8 април, ще стартира приема по мярка 4.1 инвестиции в физически активи, която ще бъде отворена за един времеви период около 2 месеца, за да може всички вие да подготвите вашите проекти и да ги представите в необходимия срок. Като казвам необходимия срок и може би ви изненадвам с датата 8 април, тя е говорена в публичното пространство, лично аз от началото на годината комуникирам по всякакъв официален начин, че края на месец март, началото на месец април ще стартира новия прием по тази мярка. Да, на собствен риск от държавата, защото програмата все още не е одобрена от Европейската комисия. Но имаме всички уверени от главна дирекция за неделя на Европейската комисия, че програмата в последния вид, който ние представихме пред комисията, ще бъде и ще получи одобрение през месец юни тази година.
Така че този прием на собствения риск на практика такъв риск не съществува, защото текстовете, които ние прилагаме, вече са получили одобрение от Европейската комисия. Но да се върна за програмата. Намираме се в Враца. Намираме се на територията на това, което клиширано се казва най-бедния регион в Европейския съюз по официалната статистика на Евростат. Много често се говори за това, че ние трябва да дадем приоритет, казва, че хубаво, на Северозападна България, трябва да се направи нещо, но е време да стъпим и към действия. Действията са, всички вие може да ги видите, в критериите за рамкиране и за приоритизиране на заявленията, които ще бъдат подавани по програмата за развитие на селските райони до 2020 година. Всеки един частен проект, било то на физическо лице, земеделски стопанин, било то на юридическо лице, който отговаря на критериите на програмата за развитие на селските райони, който е ангажиран в закупуване на земеделски техника, ако щете, модернизация на вашите стопанства, инвестиции в преработка, инвестиции в разнообразяване на земеделската дейност с друга такава. Въобще цялата палитра от допустими дейности на програмата за развитие на селските райони. Всеки един проект, чиято инвестиция е насочена тук във вашия регион, само заради това, че инвестицията е насочена тук, ще получава още от стартирането си 8 допълнителни точки спрямо всички други проекти, които се подават в страната. Ако към един такъв проект, чиято инвестиция ще се осъществи в Северозападна България, добавим само, например, това, че проектът ще бъде инвестиран в селски район, имаме още 10 допълнителни точки и само тези два критерия са абсолютно достатъчни за преминаване на всякакъв праг за одобрение на тези проекти. 8 допълнителни точки за всеки един частен проект, свързан с инвестиция в Северозападна България, получава още от неговото подаване 8 допълнителни точки спрямо всички други проекти по програма. Нещо друго много важно искам да ви кажа, понеже говорим и за времеви параметри, по проектите подадени от новата програма за развитие на селските райони, в нито един момент няма да има критерий, който да съпоставя проекти с еднакъв брой точки, подадени по различно време. Имаше много случаи през изминалия програмен период, в които дадени проекти получаваха подпомагане, а други проекти не получаваха подпомагане, само защото един проект е подаден с 2 минути по-рано на 500 км в другата част на страната, в някаква разплащателна агенция. Тази практика водеше до, може би част от вас са участвали в едни записвания, презаписвания, опашки, чакане по нощите пред фонд земеделие, кой първ ще си подаде проекта, че е за един предимство пред другия. Това не е модерна практика и не е работещ вариант за прилагане на мерките от програмата за развитие на селските райони. Такъв елемент няма да има. Искам да ви уверя, че вашия проект, ако ще и да е подаден в... Това не би съветвам обаче да го правите в последния ден от приема, защото тогава може да се получи едно така, натрупване на много кандидати, което ще изкриви отново нашата идея, да говорим за един отделен прием. Не го правете в никакъв случай. Но няма да има критерии, на база на който даден проект ще получи предимство за това, че е подаден преди другия. Никакъв случай. По мярка 4.1, 8 април, това всички си го запишете. Старт на кампанията, 150 милиона евро бюджет. Инвестиции в физически активи. Това число и земеделска техника. Няма нищо драматично обаче, ако в рамките на тези месеци и половина това прием, в зависимост от това какъв е проекта. Ако проектът е свързан единствено и само с чисто закупуване инвестиции в техника, тогава приемът ще бъде фиксиран на 5 седмици. Ако обаче има и съпътстващи дейности като СМР или като
друг вид съпътстваща дейност. Проект приема ще бъде 8 седмици за такива проекти. Имате необходимото време. В момента е 18 март. Кампанията по обявяване на приемите тече по един или друг начин официално от началото на годината. Съвсем друг е въпросът, доколко хората могат да се доверят на администрацията, когато обявява срокове. Защото, за съжаление, и аз съм бил свидетел на това как умишлено или неумишлено се подвеждат хората за определени приеми, за определено кандидатстване, което в последствие води единствено и само до това, че хората спират да вярват на администрацията. В случая думите са свързани с реалността. Моля ви, бъдете активни по програмата, защото точно тук имате предимство за всички проекти, които вие ще представите по новата програма. Нека наистина да направим така, че до 2020 година и чрез програмата за развитие на селските райони да вкараме инвестиции в Северозападна България. В миналия селското стопанство задължително отвеждаше всяко населено място чирин от 100 бройки. Пръскаше се с най-опасния препарат ДДТ и имахме пчеларски. Сега вие субсидирате програми от 30 пошери нагоре. Аз наблюдавам какво става. Хората откриват и работят по тези програми да направят 30 пошери, да вземат 15 000 лева, след което пошерищата остават празни. Тук дамата постави въпроса за пчеларството. Вие стимулирате растениевъдството, стимулирате и другото животновъдство, но нека си нещата, аз не мога да разбера и следа всички научни изследвания и никой до сега не е отговорен. Защо измират пчелите? Нямаме опрашване, ГМО-то ли пречи, GSM-ите ли пречат, климата в Родопите по-лош ли от нашия и така нататък и така нататък. Край на краища възложете на един институт да даде компетентен отговор какво да се прави, тъй като това дава щети на селското стопанство. Втория ми въпрос. Слушам внимателно програмите, следа ги, наблюдавам какъв е обратният ефект в селата. Значи един обикновен беден човечец, който има две кравички или три, може да е безработен. В предните години си изкарваше някаква сума 150-200 лева и преживяваше и не се явяваше на борсата на безработни. Сега в настоящия етап и пенсионерите, и другите се отказват, защото са на загуба. В същото време на полето всички ливади стават с диворастяща растителност. Ако ги вземе някой да ги очертае, да ги окоси, да вземе субсидията, но ползата от този имот е никаква. В същото време има и друго положение. Сега и тук го слушам. Върната ви е земята, било е нива, когато ви я възстановява комисията, ви го връща с тръни и ливада, вие нямате право сега да го горете наново и да го рекултивирате и се получават едни много, да преминава от една система в друга, много сложни ситуации и така също запустява земя. И постепенно наблюдавам тук в Снежкия Балкан и други части, всичко това, което е било ливади, нали, то не влиза в натура, но беше много чиста, екологична. Лош. Сега всичко навлиза в него тръни и се губи. И това са, може би, някакви поне на първ поглед, като гледам една част от Балкана, 2-3 хиляди декара минимум, стават вече гора и се губят и населението няма полза от тях. Това отношение е защо програмите не поддържат и по-малките площи и някакви специално тия екологичните площи да се запазват. Завърши. Ами, аз съм съгласен с вашето предложение и ще започна отзад напред. Именно това е една от причините, поради която минимум на подпомагане пада от 1 хектар на 0,5 хектар. 5 декара. Което е за добро и за лошо. За добро е, защото ще обхване по-голям брой бенефициенти. За лошо единствено го доведе до момент, в който се изкривизи на ползването в страната. Затова имаше, така имаше една схема, много опасна, беше прокламирана за дребните стопани, че ще се дават по 1250 евро за хектар. Абсолютно погрешно, абсолютно без никаква математическа сметка на самата схема. И ви видяхте, да, единствената сигурност по тази схема е, че няма да има плащане под 500 евро, но това е реалният таван.
Иначе, за това да се борим с опустяването на такива пасища планински и с това да се заявяват само за субсидии и да се чистят от храсти и да не се ползват масово феномен през изминалите години. Единствено е решението за стимулиране на животновътството. Първо, задаване на възможност и приоритет при отдаването на тия пасища на животновъди. Това ще гледаме при следващата презентация, изменението на закона. Тоест, насочваме отдаването на самите пасища на животновъди с предимство. Единствено и само, с съответната минимална бройка на стата животни.